Безработицата в трите области – Видин, Враца и Монтана – през август е малко под 9%, колкото е била и през месец юли. 15 100 са регистрираните безработни в Северозапада, а заявените свободни работни места – 900. Всяка трета от незаетите позиции е в образованието, всяка пета – в преработващата промишленост. Най-търсените професии през месец август са учители, шивачи, машинни оператори, монтажници, общи работници, шофьори, сервитьори, работници в кухня, готвачи, бармани, заварчици, техници и медицински специалисти.